Мислите ли, че боклука в София трябва да се рециклира? Да, трябва. Защо? Защото според мен рециклирането пести материали. Какви обществени дейности според вас трябва да се предприемат? Добре, смешно. Склонни ли сте да участвате в почистване на района около вашето жилище? Много труден въпрос, трябва да си помисля. Да, бих могъл да участвам, но във време, в което на мен ми е удобно, а не на някой друг. Колко според вас е важна темата за боклука в София? Важно е, защото станахме по-бетер от циганите. Навсякъде буклуци. Какво трябва да се прави? Да се рециклира. Да се разделя по копите. Да, и после да се преработва по... Кой ще го прави това? Кой ще го прави? Смятате ли, че е необходима глоба, за да се научат хората в София да събират своя боклук? Трябваше отдавна тази глоба. И колите паркират по зелените площи и всичко. Колите се минават, изпочупиха плочки и всичко. Всичко изпочупиха. Участвали в почистване на района около вашето жилище? Ние си го почистваме редовно. Боже, аз преди чистех и тази градинка тук. Чистех. Знаеш ли какво е рециклиране? Не. Нищо не знам за какво. Знаеш ли за какво са отделните кофи? Да. Да, после боклука се преработва по-отделно и така нататък. Да. Събираш ли разделно боклука си вкъщи? Да. Сой ли отделно? Не през кочета. Би ли участвал в почистване на района около блока? А кой блок и кога? Ами ако не съм единствен. Добър ден, доколко е важна според вас темата за боклука в София? Темата за боклука в София е много важна, защото когато има замърсяване по улиците, се замърсява цялата околна среда, въздуха, оттам и хората страдат и се разболяват. Мислите ли, че трябва боклука да се рециклира? Да, разбира се, трябва да се рециклира и да се произвеждат от него някакви полезни и други неща, които за хората са важни. Как да ти кажа? Хората да имат отношение, да са сериозни, да са отговорни и не само за боклука. Абсолютно за всяко едно нещо. Ако всеки е отговорен за постъпките си, няма да сме стигнали до това положение, в което е цялата страна. Аз бях в Индия и видях какъв е ужас по улиците от тези боклуци. Как се роват бездомни животни, всякакви, и каква смрад е по улицата и как няма къде да стъпиш. И точно след като се върнах, една година след това се получи също тук в София, в България, дето се води европейска столица. Целият народ, цялата София, в случая за София, нали? Цяла София трябва да се дигне народа против това, което прави там правителството. Значи, от управляващите, ако хората се дигнат на една стачка, ако хората откажат да правят едно гражданско неподчинение да се направи, тогава ще има някакъв резултат и ще се направи и завод. Как може в другите държави да има заводи за рециклиране, а в една София и в една България няма такива заводи? София и защо? Да, и аз не мога да го разбера точно как трябва да отговоря, защото има поне 3-4 такива отговора, които се съвпадат. Склонни ли сте да участвате в почистване на района около вашето жилище? Да. Добър ден, събирате ли вкъщи боклука си разделно? Да. Защо? За да може да се произвеждат от него, като се рециклира, същите неща и да се замърсява.
Би ли участвала в почистване на района около блока си, примерно? Да. Момента, това къде се публикува? В училищен съвет. Сега не знае. Доколко е важна според вас темата за боклука в София? Според мен е много важна тема и според много хора е важна. Друг е въпрос от тези, които имат право да решават как смятат. Друг е въпрос това, което говорят, дали го изпълняват. Този процес на рециклиране затваря веригата. Едно нещо се произвежда, това е неговото начало. Тази химикалка има начало, трябва да има и край. Не е много ясен въпрос. Какви според вас обществени действия трябва да се предприемат, за да стане по-широко разпространено разделното събиране? Тотална информираност и всякакви методи и начини на информиране на хората, всички медии, по всички начини и създаване стимули за изпълнението. Втората част е много важна. Има начин да се създадат стимули. Ние няма да открием топлата вода, това са направили хората на Запад. Така че необходимо само да караме техния опит тук. За да се научат хората да събират. Да, то така се възтворява ред и се учи на ред и порядки. В обществото такава. Не може без наказание. И всякъде е така, и в училище е така, вие много добре го знаете. Хубаво е да се поощрява, но трябва да се наказва. Не може всичко да е така, нали, да минава просто. One step but I'll never be a miser. Myself, I don't know for the midnight rider. I'm ready to rain, 'cause I ain't afraid of anyone. Stay out of my range, 'cause you don't know what I have become. If I'm acting strange, well maybe I'm checking number one. See baby I'll change, I'm walking on black gold up. Здравейте! Доколко важна е според вас темата за боклука в София? И защо? Откъде да знам, аз тук пазя Макдоналдс от векове. Аз гледам някакви кофи тук. Смятате ли, че боклука трябва да се рециклира? Чакай малко, какво беше? Боклука, като се събере. Какво се преработва? Тоест като хвърлям хартия да се преработва. Например, като хвърля хартия да се преработва химикалка, така ли? Какъв е този въпрос? Няма такъв въпрос. Безмислено е. Ей, пекне слънцето. Да, имате някакви други въпроси. We're ready to rage, 'cause we ain't hurting anyone. See baby